Здравейте, приятели на здравето! Провокирана съм от разговор с една майчица, която сподели: много хубаво си почивахме, но ето почивката свършва вече, прибираме се у дома и започва сагата. Детска градина, училище, болести. Затова реших да споделя и с вас. Има начин децата ни да са здрави, без да прибягваме до антибиотици, като стимулираме тяхната имунна система. По-точно не да я стимулираме, а да я хармонизираме, модулираме с естествени продукти. Знаете, че имунитета бива пасивен и активен. Пасивният се предава чрез майката на детенцето, а активният сам се изграждаме. И ние в Аквасорс имаме перфектните продукти, които са напълно натурални, събирани от най-чистите места на планетата, от дълбините на океаните, от най-чистото езеро в Кламат, дивите водорасли Афа, спирулина хавайска, алфалфа. Знаете, че корените как беше на български, не се сещам алфалфата, са на 22 метра дълбочина. Т.е. те изсмукват от земните недра най-чистите микроелементи. Т.е. има продукти, с които можем да бъдем здрави, да бъдем енергични, и това са продукти, които са подходящи и за бебенца, и за възрастни хора, за кърмачки, за майчета.